беше важен матч за нас днес и това, че победихме е много добре за нас, защото почнахме турнира с загуба. В един матч, в който бяхме много близо да спечелим. И днешната победа ще даде със сигурно самочувствие до следващия матч. Кажи ми, къде беше най-трудно в матча? Рускините малко изнервиха обстановката с спорни, които разглеждаме на точки. Не, това със сигурност не ни е изнервило, тъй като и ние искахме чалендж на няколко пъти с причина винаги, когато искат, не го правят. Със сигурност никой не го прави за разсейване. Поне в днескашния матч нямаше такива ситуации. Винаги се е искало заради наистина спорна ситуация. Но ние сами може да се навредим единствено с губене на концентрация, с малко по-лошо посещане на втория гейм. Това беше единствено проблем. Да, той втория гейм също се оказва така. Там беше кръгълния камък. Да, но въпреки това успяхме да вземем, след като те имаха много предимство, успяхме да вземем гейма и това ще ни научи много като отбор. Следващия матч, следващото предизвикателство – Сърбия. Добре. Следващия матч тогава. Ще видим къде е. Следващия матч по същия начин излизаме за добра игра, каквото се случи. Естествено търсим победа, както всеки на този турнир, но важното е ние да играем добре и да не допускаме противника да ни натисне. С тези спечелени 4 точки смяташ ли, че сте осигурили в четвърка? Не искам това да го коментирам, не го мислим и още. За нас не е на преден план това. Ние гледаме да играем добре и да се обиграваме по-добре и по-натам, ако се случи.